ще ловуваме по един изключително интересен и атрактивен метод, а именно лов на ход. Наши верни помощници ще бъдат лайките с вълча кръв, така наречените вълкашини. Ако имаме късмет и кучетата успеят да задържат някое животно, мисля, че ще се получи един достатъчно атрактивен, динамичен и, разбира се, успешен лов. Гледам едното куче отзад, другото отпред. Двете отпред бяха, едното отзад. Аз там по среда. Въпреки че малко животно, малко, 30 на килограма, атаката му беше свирепа и ми разсече коляното. Тъй, че това нараняване за благодарим, че не от голямото прасе, а от малкото прасе. Виждате, че тук няма каскади. Това е живата истина.